Поводът за нашата среща с Християн Даскалов е новосъздадената инициатива на Национален студентски дом «Сцена за независими артисти». Разкажете малко повече за нея. С удоволствие благодаря за възможността на TV Европа да споделим за тази инициатива, защото тя е с призив да бъде репликирана на национално ниво. Това, което правим, е един фонд, в който заделяме средства от дарения. Даренията използваме за това да покрият тези дарения таксите, които иначе независимите артисти следва да заплатят, за да ползват сцените на един културен институт като студентския дом. На практика, каква е целта? Целта е всеки един независим артист, който има желание да организира концерт или театрална постановка, представяне на книга, перформанс, изложба, да може да го направи без да се безпокои за заплащането на наем за съответната сцена или пък да се безпокои за това, че скромните си приходи от билети следва да ги сподели с институцията, която го домакинства. Реално това са двата варианта, в които традиционно независимите артисти намират изява. Или те споделят приходи от билети, а те след края на кризата ще бъдат много скромни, тъй като публиката няма да се върне веднага. Или за да използват сцената, трябва да си заплатят наем. Ако такъв фонд направи всяка една културна институция и го попълва дали чрез дарения, дали чрез средства по различни национални програми, то тогава ще може тази институция да отвори вратите си и безвъзмездно да предоставя сцената си за артистите, които иначе нямат свой дом. По този начин ние подкрепяме тази засегната от настоящата епидемия аудитория, но пък и даваме творчески продукт на столицата, така че мисля, че всички печелят. Това, което може да направи Столична община, е да репликира нашия фонд «Сцена за независими артисти», като на практика направи програмата общинска, даде целеви средства на различните общински сцени, общински културни институции, за да могат те да отворят вратите си за продукция на независими артисти. Това може да направи Министерството на културата, като дотира държавните културни институции по сходен модел да отворят вратите си за различни гостуващи трупи, независими творци и така да запълнят програмите си, които са доста поорязани вследствие на тази неприятна обстановка за всички. Споменахте национално ниво. Имали ли сте разговори вече и така подкрепа и от други общини в България относно тази идея? Това, което направихме, е да стартираме пилотно. Тоест, преди няколко седмици обявихме този фонд «Сцена за независими артисти». Чрез дарение ние за момента имаме възможност да приемем, да поканим 10 творчески проекта да се реализират веднага след отпадането на епидемичните мерки. И реално на всеки допълнителен лев буквално в този фонд ще приемаме и допълнителни представления. Споделихме идеята си с Столична община и с Министерството на културата. Нямаме за момента от тях обратна връзка, която да е постъпила, но на ниво студентски дом процедурата е вече в ход. Имаме запитвания, имаме интерес. Един двудневен музикален фестивал вече е заявен за есента, за септември месец. Едно интересно представление също свързано с плейбек театъра вече е заявено. Така че и ние продължаваме. Която община е готова да приложи подобна схема, както казах, дали чрез дарения от граждани и фирми, дали чрез целево бюджетно финансиране, е добре дошло да ни последва. Вие сте директор на Национален студентски дом. Какви са впечатленията ви относно трудностите, с които се сблъскват независимите артисти и извън сегашната пандемия? Ами, истината е, че на база на опита ми вече 2 години в този културен институт, най-голямото предизвикателство е намирането на сцена. На практика независим артист не е независим, той е бездомен артист, защото той е зависим от стандартните неща, от които една общинска трупа, да речем, се нуждае. От финансиране на своя проект, от сценография, декори, авторски права, от добър маркетинг на тази продукция, която се реализира на дадената сцена, но независим артист, след като намери начин да се справи с всички тези предизвикателства,
му остава най-голямото. Къде да реализира продукцията си? И както казах, тук вече идва нуждата да чука на затворени врати, да договаря найми, да разпределя смешните приходи от билети, които идват. Представете си една камерна постановка с 50 зрители по 5 лева билет и 250 лева. Ами ти, ако отидеш в НДК, например, само наймаш ти една 2000 лева. Тоест, ето защо сметнахме, че този модел на подкрепа е най-работещия. Плюс това държавата, ако дотира целево свои културни институти, за да отворят те врати за независима продукция, тя няма да загуби нищо. Значи това е преливано от единия джоб в другия джоб, а пък има огромен ефект за най-засегнатите. Какви хора откликнаха на инициативата за дарения? Ами, за момента не много. В интерес на истината, първоначално нашия фонд се попълва от дарения от заплата. Което няма нужда да влизаме в детайли от конкретните дарители, кои са те, но да, от заплата, която вместо да бъде използвана по предназначение, се дарява за попълването на средствата, които са необходими за реализацията на тези творчески продукции. Разбира се, както казах, и фирмите са добре дошли да се включат, но правя много дебело уточнение. Аз призовавам всеки един дарител, гражданин, който иска да бъде съпричастен към засегнатите групи днес, да се фокусира в здравния сектор, в социалния сектор, защото там нуждата е своевременна. Значи ще дойде време да се отворят сцените, да се прави пак културна продукция, но тази нужда ще дойде след месец, два, три, пет. Сега има най-неотложни неща, които, както казах, ако някой има възможност да помогне, нека да насочи вниманието си натам. Пък общините, културните институти, които са по-креативни, в случая ние, намираме начини сами да стартираме някои такива интересни практики, които гражданите по всяко едно време могат да подкрепят. И най-важното, те ще могат да ги подкрепят като зрители, когато се върнат в тези сцени, в тези театри, в тези клубове след края на епидемията. Предполагам, че вече има творци, които са заявили така желанието си да се възползват от тази инициатива. Да, има, и тук е важно да кажа също така, че също така сцените ни са отворени и за онлайн изяви. Тоест, ако някой иска да направи някакъв онлайн концерт, чрез който да зарадва своята аудитория или някаква друга алтернативна форма. Ето, например, ние започнахме своя радиопродукция, която е насочена към студенти. Е добре дошъл в студентския дом, ние ще му предоставим тази трибуна. Така, предполагам, че голяма част от артистите в момента не са в една от най-изгодните ситуации. Вие като културна институция обаче също сте доста пострадали от пандемията. Как се справяте в тази ситуация? Ами, и ние, нашите приходи отидоха на нулата, защото реално ние, макар да сме държавен културен институт, се самоиздържаме. Студентския дом разчита на приходи от собствената си оперативна работа и разчитаме на държавна подкрепа в момента, за да плащаме режийните си сметки, разходи за труд и прочее. А същевременно с това не мрънкаме, опитваме се да останем релевантни. Тоест, да, така е, имаме финансови затруднения, но за да оправдаем държавната подкрепа в този труден и за нас момент, ние създаваме нови форми. Ето, например, миналата седмица стартирахме академичен журнал, само че този академичен журнал, където публикуваме студентско научно творчество, не се печата, понеже няма как да се разпространява, пък и е скъпо удоволствие това нещо, ами академичният журнал се излъчва онлайн, под формата на радиопредаване в интернет. Нарича се студентска трибуна. По този начин за по-възрастните зрители, които помнят, имало е на времето един вестник студентска трибуна, издание на ДКМС, което се издавало в студентския дом, тогава наречен Централен студентски дом на културата. И ние днес възобновяваме тази студентска трибуна, не в печатна, а в радио версия. Всеки студент може да изпрати свой научен труд, който или той самия да запише за радиоефира, или да ни го предостави, ние ще го запишем и обработим. И по този начин правим първия в България академичен радиожурнал.
Какво означава това? Това означава, че даваме възможност студентите да се изявяват, тъй като те днес нямат тази възможност, докато са в карантина. И същевременно с това пък иновираме. Може би това ще бъде интересна практика и след края на епидемията всеки университет ще започне да издава свой радиожурнал в интернет. И, както казах, иновираме и се опитваме да бъдем релевантни, докато физически не може да приемаме наши гости в студентския дом. Накрая да кажем за всички независими артисти, как биха могли да се възползват от тази инициатива? Всеки независим артист може да влезе на сайта на студентския дом studenthouse.bg, оттам да попълни заявка за реализация на свой продукт в студентския дом, да заяви чрез изпращане на имейл, изпращане на тази заявка по имейл, че има желание да бъде част от нашия проект, наречен Фонд Сцена за независими артисти. И веднага след отпадането на карантинните мерки, ние ще включим неговия проект в рамките на тази програма. Той ще се реализира безвъзмезно в студентския дом и всички приходи от постъпления от билети ще останат за съответния артист, за да може той да компенсира загубите в момента, които търпи заради това, че не може да реализира труда си на практика. Адаптираме се всички към тази ситуация. Ясно е, какви инициативи още да очакваме от вас? Седете сайта на студентския дом, там постоянно ги обявяваме. Наскоро завършихме един курс, онлайн курс, в който споделихме с българските училища, пък и университети, които не бяха подготвени, макар и малко да бяха тези, които не бяха подготвени, как да направят собствена платформа за онлайн обучение, без да инвестират. Тоест има безплатни, интересни интернет технологии, които ние представихме как да бъдат оползотворени за нуждите на онлайн обучението, тъй че постоянно с такива микропроекти ще се опитваме да бъдем релевантни. Просто следете ни в интернет и се включвайте в инициативите, които са ви най-интересни. Предполагам и нямате търпение да, така мерките да паднат и отново да отворите врати. Така е, нямаме търпение. Пропаднаха няколко хубави проекта. Имаше заложен проект, наречен Лабиринт на сетивата, дизайн театър, чрез който публиката щеше да обикаля и с интересни пространства на сградата, различни елементи на интериорния дизайн, да усеща различни преживявания, през които да преминава. Надявам се този проект да го направим на есен. Надявам се на подкрепа на Столична община да може нашата голяма сцена да бъде възстановена. Кандидатствали сме по програма Културно наследство. Надяваме се тази програма да не отпадне заради ограниченията сега в бюджета на Столична община. И да може голямата ни сцена, която е дала началото на имена като ФСБ, Бандараците, първата рок група в България, Никола Гюзелев от академичния хор тук е тръгнал отново да дава сцена на следващото поколение млади артисти. И това нещо няма да се случи от на есен, но след година-две да бъде факт. Дай Боже и да бъдем здрави всички. Благодаря ви.